Ръчички си прибери. Седлото седни. Стъкни. Добре. Надясно. Изче по-високо темпо. Надясно. Ляво кръченци. Ляво кръченци изче. Пръчка. Ползвай. Ползвай. Ляв повод. Ляв повод. Второ и трето проверяване. Ездачката се насочва към препятствие номер 4. Успешно преодоляно. Препятствие номер 5. На изхода Роско, внимавай. С външния повод Ивче. С външния повод. Не там. С външния повод. Не от кръченцата. И успешен скок препятствие номер 6 за Евелина Богданова. Награда за коня, потупване по шията. Благодарим. Следващата ездачка Янка Христова.